Здравейте! Аз съм Катя, а това е моята помощничка Стефка. Днес ще ви покажем как да си направите детски грим. Така, първо ще ви трябва ето този крем. Аз много не ги разбирам, не ги знам, затова ви вижте. И сега взимате от този крем с пръстче и намазвате ето тук на лицето. Така, хубаво размазвате. Аз не използвам фондитен, както повечето клипове, които сигурно сте гледали, се използват такива неща, но аз не използвам, защото на децата аз правя детски гримове и повечето на нас децата не ни трябват фондитени и такива неща. Така, сега ще вземем ето тази пудра, не знам как се казва, вижте ви. И ето тази четка за рисуване. И можете, ако ви е по-лесно, само да го отпечатате съвсем леко и после да го пак отпечатате и след това го размазвате. Ето така. Като сте свършили с това, започвате най-интересната част с вече гримирането. Така. Първо ще ни трябва една ето такава четка и след това ще вземем ето тези, бялото, мисля да използваме, той е много хубав детски цвят и започваме да нанасяме на целия клепач ето това бяло. Така, нанасяме това бяло, след като сме нанесли, нанасяме и на другото око. Ето така. Не нанасяте съвсем до веждите, малко по-долу. Така. Като сте готови, взимате ето това сладко розово. И също го нанасяте отгоре за повече цвят и красота. Така, взимате пак и нанасяте и на другото око. Ето така. Последна стъпка за очите. Взимате ето от това розово. Аз ще използвам, но вие можете да използвате което си харесвате. И в долната част на окото съвсем леко го нанасяте. Както и на другото око. Нанасяте го и това е вашият грим. Но не на последно място ще сложим червило или гланц по-скоро. Ние ще използваме ето този гланц на Кис или там, вие вижте, ето, вижте. Така. И първо трябва да изтискате, ама леко, защото понякога изтича повече. Нашия почти на свършване, защото ние много го ползваме и за това. Така. Сега може да размажеш. Да покажем, ако има нещо, може просто ето. И това е завършеният ни вид. Довиждане! Довиждане! Дано да ви е харесало. Клипът